agreement lays the foundation of something new and hopeful in European life. Така, през 70 отговора се оказва, че само 8%, 8 и нещо, не са знаели нищо за обърнатата класна стая. Редовно прилагат подхода от порядъка на 2%. 2,5%. Като болшинството от хората са опитвали да прилагат подхода в часовете си и биха желали да продължат да го правят. Кога за първи път опитахте да обърнете класната стая? Също имаме 70, вече 71 отговора. Не съм опитвала никога. Виждате какъв е процента. Преди повече от 3 години 12,5%. По отношение на опита, дали е положителен или отрицателен, аз много се радвам на този резултат, 81,8%. Проект преподаватели с дигитални умения за качествено и приобщаващо образование или заглавието на английски език Digital Skill Teachers Acting for High and Inclusive Education е финансиран по програма ЕРАЗА, ключова дейност 2, сътрудничество за иновации и обмяна на добри практики, свързано най-вече с училищното образование. Проектът е към Италианската национална агенция INDIRE и продължава вече 3 години. Започна през 2018 година, трябва да приключи в края на август тази година. Партньорите по проекта са 10 организации от Италия, Испания, Великобритания, България и Франция. Като координатор на проекта е едно средно училище в град Торино, Албещайна. Още няколко организации от Торино, АКМОС, неправителствена организация, която се занимава изключително много с доброволческа дейност и са много популярни сред италианските училища. Една обучителна организация Alcantara Group от град Кордоба, която се занимава с обучение на възрастни. Училище от град Валанс, Франция, Бургаски свободен университет, Сиди Торино, това е асоциация за гражданска инициатива, учители в пенсионна възраст, които продължават да преподават, изключително силна и голяма организация. Средно училище Джулио, град Торино, профилирана гимназия за романски езици, това е втория български партньор, град Бургас. Университет Лидс Бекет в Обединеното кралство и едно училище в град Понтедера, близо до Пиза, Ипсия Пачиноти. Целта на проект Teachers Ahead. Проектът има за цел да даде възможност да се използва и да има обмен на добри практики за разработване на образователни ресурси на базата на колаборативно обучение и критично мислене, като се използват информационните и комуникационни технологии и отворени образователни ресурси. Всички ние от екипа на Teachers Ahead поддържаме убеждението, че цифровата компетентност се съотнася към всяко друго умение и е необходима за приобщаване, както на учители, така и на обучаеми, в света на работа за непрекъсната растеж и промяна. В проекта Teachers Ahead са заложени 4 крайни резултата или Intellectual Outputs. Първи от тях е иновации в училище, това, което ние разработихме. Курс за хибридно обучение в 3 отделни модула. Разработване на дигитални обучителни ресурси на основата на метода Flipped Class или обърната класна стая, което създава благоприятна среда за технологично стимулиращо обучение. До момента, защото проектът започна в края на 2018 година, успяхме да проведем 2 трансгранични срещи. Едната беше в началото, в Торино, следващата в Валанс, Франция и след това избухна пандемията. Предвидени бяха 4 обучения. Първото от тях се проведе в Кордоба, Испания, с което спомена и професор Христозова, през април 2019 година, където бяха обучени от около 50 учители и преподаватели от висшите учебни заведения. Курсът се състои най-общо от 3 модула. Това е курс за смесено обучение, предназначен за учители, които ще използват информационните и компютърни технологии и инструменти за разработване на дигитални учебни материали, базиране на този подход.
тези три модула са насочени към развиване на умения и компетенции на учителите за използване на инструментите на информационните технологии и прилагане на методите. Първият модул, както казах, е предназначен изцяло за дистанционно обучение и разглежда характеристиките на подхода обърната класна стая, методите за неговото прилагане, както и инструментите, използвани за разработване на дигитални учебни материали. Дейностите, които разработихме, спомагат за повишаване на осведомеността на учителите за педагогическата стойност на технологията, както и ги запознават с технологиите за подобряване на преподаването. Преди да създадем материалите по първия модул, ние получихме опита на партньорите по проекта и на много други държави в областта на методологията обърната класна стая, както и компетенциите на партньорите за разработване на дигитални учебни материали и използването за тази цел програми и приложения. Втория модул е предназначен изцяло за присъствено обучение, затова тук има и много материали, свързани с това как се създава видео, опити и са заложени и заложено място, където да се качат тези материали. Като третия онлайн модул пък е създаден за учители, участници в проекта, които да експериментират с разработените материали и ресурси в класната система.